Здравейте! Знаете ли, че 80% от хората отиват в понеделник демотивирани на работа? И до петък техния брой намалява само с 1/4. Какво означава това? Ами, че 60% от хората прекарват от понеделник до петък времето си без смисъл и удовлетворение. Какво се случва в личното време? Всеки втори брак приключва с развод до 10-та година и това е статистика за България. Какво означава това? Че отново в личното време една по-голяма част от хората всъщност са неудовлетворени. Един мой учител преди години казваше: всеки човек заслужава дареджето си, но той може да заслужи и по-добро, ако и когато поиска. Всъщност, за да бъдем по-щастливи и по-успешни, като цяло по-удовлетворени от живота си, ни е необходимо простичко само да си отговорим на 3 въпроса. Къде сме сега, къде искаме да бъдем и как да стигнем там? Разбира се, това са 3 простички въпроса, чието отговор обаче не е съвсем лесен. Именно за това в настоящото видео бих искала да ви бъда полезна, давайки ви инструмент, с който бихте могли да оцените удовлетворението си от живота си към момента. Това, което ще ви покажа, се нарича колелото на живота. Препоръчвам ви по време на това видео или след него да вземете един лист и да го направите за себе си. Какво представлява то? Тук имаме едно примерно колело. То е примерно, но от моя опит знам, че точно тези сфери са важни за повечето хора. Колело, в което е разделено на 6 сегмента. 6 сегмента, в които след малко ще нарисуваме нашето удовлетворение от живота. Кои са тези 6 сегмента? Ами това е нашето здраве, любовта, тук може да включим партньорството и въобще взаимоотношенията с партньора, нашата професионална реализация, кариерата ни или реализацията ни изобщо като хора в живота, нашето финансово състояние, удовлетворението ни от приятелствата, които имаме в живота си и от нашето собствено личностно развитие. Нека сега да видим примерното колело на даден човек и как съответно вие да използвате този инструмент. Да предположим, че даден човек взима това колело и се оценява и си казва последния начин: здравословно, да, аз всъщност се чувствам сравнително добре, на 8. Ето така ще запомня този сегмент, за да видим колко пълно е всъщност колелото. По отношение на любовта, преди време бях по-доволен, но сега в тези години удовлетворението ми е на 5 от 1 до 10, ако оценяваме. По отношение на реализацията ми, как седат нещата, аз съм от тези хора, които отиват демотивирани на работа, тъй като организацията, в която работя, не ми дава това, което аз имам нужда. Разбира се, там съм, защото това ми носи финансова сигурност. Има готини колеги, именно за това 3 като удовлетворение имам тук. Финансово, разбира се, аз преди малко го споменах, винаги може и още. Не съм доволен на 6. С приятелите, там е малко по-лесно. Там, разбира се, би могло да има и още хубавини, но удовлетворението ми е на 9. Т.е. доста съм доволен. По отношение на личностното ми развитие от университета не съм чел много, не съм ходил някакви курсове, само в разговори, в размисли, постигам някакви неща, удовлетворението ми е на 1. И всъщност ето това, ако този човек съм аз, представлява моето колело на живота, с което аз се придвижвам в живота. И сега бих искала да ви попитам как мислите с едно такова колело, което има ето тази форма, която е доста далече от това да бъде кръгла. Как мислите, че се придвижваме ние през живота? Придвижваме се, защото няма как, но се придвижваме на трусане, на тласкане и всъщност всичко това ежедневно отнема страшно много енергия и усилия. Вярвам, че разбирате вече всъщност колко е важно в колелото на живота ние да имаме баланс между отделните сфери. От една страна, от друга страна, разбира се, то да е колкото се може по-пълно, защото бидейки много по-голямо колелото, то се движи все по-бързо. И сега същественият въпрос е как да постигаме този баланс и да пълним колелото. Именно за това, вярвам, че ще оцените, бих искала да ви поканя на наше обучение, на което ще разгледаме ключовите фактори, чрез които ние пълним нашето колело. Също, за да можете още от сега да започнете да работите в тази посока, бих направила една лека загадка. Всъщност това колело е нашия, вече изразява във външни резултати. То обаче се пълни и се балансира отвътре навън. Какво седи от вътрешната страна на колелото? Е едно друго колело, което всъщност
са четирите интелигентности. Една от които е умствената интелигентност, за която повечето хора са наясно. Развивайки балансирано нашите четирите интелигентности, ние пълниме колелото. Кои са интелигентностите и как може да ги развивате, ще разберете на нашата безплатна лекция, организирана от Марков колеж, на име четирите интелигентности в колелото на живота и една малка тайна за правилата. Какво ще научите на тази лекция и с какво тя ще ви бъде полезна? От една страна ще разберете за стратегиите, кои са четирите интелигентности, кои са стратегиите, чрез които да ги развивате. От друга страна ще разберете как нашето мислене влияе на нашите действия, а оттам и на резултатите ни в живота. Другото, което е, че ще създадете ясна визия за това, кое е идеалният успех за вас. Дали това е идеалният успех за вас, като пари, любов, взаимоотношения, деца, или е нещо друго. И разбира се, ще срещнете същите хубави хора като вас, хора, които търсят развитие. Защо е важно това? Вижте, ако вие сте човек, който инвестира в себе си, след тази лекция вие ще разполагате с система от критерии, чрез които ще спрете да губите повече време и пари, да четете или да ходите по обучение и курсове и да се развивате стихийно. Ще можете да изградите сами системата на вашето развитие. И най-важното нещо след тази лекция, ще можете да се предпазвате от клопките във вашето мислене, които водят до това да се самосаботираме. И тъй като от моя 18 годишен опит знам, че една от най-големите бариери пред успеха за всеки човек всъщност е отлагането. Едновременно с това, един от много силните принципи на успешните хора е принципа докосни го веднъж. Заел си се с него, довърши го до край. Именно вследствие на тези две неща бих искала да ви поканя да се регистрирате още сега на нашата лекция, тук в тази форма. А когато тя наближи, ние ще имаме грижата да ви се обадим и да ви напомним. И сега като завършек, бих искала да ви разкажа една приказка. Двама индианци в племето Чероки, дядо и внук, седят и си приказват. И дядото казва на внука: синко, знаеш ли, във всеки един от нас непрекъснато се борят два вълка, черен и бял. Какви са тези вълци, дядо? Черния е олицетворение на омразата, завистта, самосъжалението, липсата на уважение към себе си, вследствие на което навици като мързел, отлагане, липса на дисциплина, оттам и лоши резултати. А белият вълк е олицетворение на любовта, уважението, почитта, самоуважението. Оттам систематичното действие, дисциплината и добрите резултати. И внучето казва: ама дядо, те непрекъснато се борят. Кой в крайна сметка побеждава? Дядото го погледнал и казал: синко, този, когато нахраниш. И така, каня ви да нахраним заедно белия вълк. Казвам се Гергана Маркова и съм консултант лична ефективност. Ще водя тази лекция за вас и очаквам там да се запознаем лично. Регистрирайте се още сега, за да си запазите място. Желая ви прелестни дни и до тогава!